Здравейте на всички! В този влог ще видите какво се случва зад кадър по време на снимките към нашата песен Палермо. Ето го, Марк. И бяхме току-що в хотела. Излизаме от хотела и отиваме към мястото. Студиото. Отиваме и гледайте какво става. Това са дрехи. Направо ще е много дълъг ден, обаче е заслужавано. И вече сме в студиото. Гиш ми слага перука. Та е брутална. Не я давам на никой изпълнител тази перука. И след малко ще ви покажа какво се случва в онази заличка. Хора, тук приключихме с едни близки кадри и след малко се включва Сузанита, The Big Boss. Гримират я. Никола Флоридов. Да, ето го. Кавата Поларо, познавате ли го? Кавата, моят човек. И той помага с клипа, така че се очерта нещо скандално. Искам да ви кажа, че Гиш казва, че съм Карди Би от... Откъде съм? Не от Алиекспрес. Не от Алиекспрес. От Фарфеч. Ай, видим какво правят нашите момчета тук. Магии. Беше реклама на А1 в ефир. Има инсталиран ятел на телефона. Кава, какво ще кажеш за клипа? Топ. Песента? Може да обрати да искам. Много як. Я да видим тук какво става. Камери. Абсолютно всичко необходимо за най-вече добър екип, за направата на един хубав клип. Стори от Дубай, тата Дубай. Тя иска много лев и много евро. Тук сме в пипшола вече. На Сузи и правят косата. Здравейте, драги. Аз много те харесвам. Хората от екипа пристигат. Аз не мога да укривам. И след малко се включваме. Вече сме готови с втората визия. И вижте какво се случва. Тук се оправя осветлението, обстановката. И предстои едно много забавно снимане. Има един много голям проблем и той, че са ми объркали номера на обувките. Аз нося 36-ти номер, те са ми дали 39-ти номер. И нямам никакви други обувки, така че ето вижте с тях ще съм и вижте колко са ми големи. Но това са предизвикателствата, през които трябва да минем все пак. Нали сме професионалисти? Я искам много лев и много евро. Стори от Дубай.
Искам много секс и много евро. От Дубай, директно към Палермо. Общо взето, това бяха кадрите, които успях да заснема по време на клипа. Имайки в предвид колко предизвикателства и премеждия имахме. Като започнем с това, че гримьора ми закъсня 3 часа. Както и да, това го приех така с усмивка на лице и си казах, хора сме, на всеки може да се случи. А после така някакви мини неща се случваха, които вече в последствие, като дойдоха моята част с моите кадри до колата, вече ми изби някаква нервна криза, някакво състояние, където просто се разревах и не можах да се успокоя. В крайна сметка, Дюран беше до мен. Много благодаря, че ми търпи всичките състояния през всички тия години. Тък му започнахме да снимаме моите кадри и след 30-40 минути момчето с колата трябваше да тръгва и съответно нямаше как да продължим кадрите ми до колата. И съответно нямахме достатъчно и кадри точно поради тази причина. След което тръгнахме към стриптиз бара Peep Show 2 в София се намира. Отидохме там, започнах да се обличам и какво да видя, обувките, които бях си взела за клипа, ми бяха объркали номера. Дали са ми 39-ти номер, драги мои приятели, аз нося 36-ти и с тия обувки трябваше да се въртя на пилона. Което просто беше някакъв абсурд, но както и да е. Горе-долу към 6:30 започнахме да снимаме в стриптиз бара, обаче в 8:30 трябваше да приключим снимките там, за да може бара да отвори врати за клиентите. И като цяло, да, времето много ни притисна и заради това нямаме много кадри. Но пък за сметка на това искам да благодаря на хората, които ни подкрепиха, които продължават да го правят. Също искам да вметна, че най-хубавия клип, най-харесвания клип по-скоро в TikTok с нашата песен ще получи тениска и идиотка на нашия бранд 11 Белега. Така че отивайте и започвайте да снимате. А линка на песента може да намерите долу в описанието. Споделете на всичките приятели, на цялата рода, на цялата махала и отиваме директно към Палермо. Много любов за всички, чао и до скоро!